Аз съм Стефан Марудов, на 13 години от град Пловдив и съм състезател по картинг. Спомниш се първият път, когато се качи на карта? Да, бях притеснен, защото никога не бях се качвал на картинг и като седна в колата, много ми беше странно, защото мотор много странно. Но после, като излезах от питлейна, видях, че не е страшно и почнах да настъпвам педала и оттам тръгна всичко. Какво те провокира да се занимаваш именно с този спорт? Ми от малък много харесвам колите и гледам много Формула 1 и единственият начин да се стигне до Формула 1 е от картинга. И аз искам, като стана голям, да стана Формула 1 пилот и това ме провокира. Любимият ми е Шарл Люклер от Ферари. Той е роден в Монако, в Монте Карло. От малък много харесва колите, защото баща му е бил състезател и той се запалил по картинга и от 2 години е във Формула 1 и има 2 победи. За първи път ме доведе баща ми на един рожден ден и оттам се запалих. Една тренировка ми носи нови знания за всичко, къде, как е пистата, дали е хубава или не, как са колите, дали са бавни, бързи. Труден спорт ли е? Да, труден е определено. Трябва да знаеш траектория, трябва да знаеш как се защитава, как се изпреварва. На първото ми състезание, което беше началото на лятото, много се притеснявах. Първия манш ми спря колата, но втория манш мисля, че направих добър манш и завърших четвърти мисля. А правиш ли си заключение и изводи след всяко едно състезание? Да, правя си къде съм бавен, как трябва да се защитавам по-добре. Как трябва да изпреварвам по-бързо. Училището винаги е на първо място. И трудно е, защото не остава време за тренировки. И училището е по-важно от спорта, защото без знания не можеш да изкарваш пари. Без пари не можеш да спонсорираш спорта. Облеклото е много скъпо също. Екипировката, каската, скъп спорт е. Моторните спортове по принцип са много скъпи. Баща ми, сестра ми и майка ми много ми помагат. Без тях нямаше да мога. А не ги ли е страх, когато се качиш? Майка ми много е страх. Един път дойде да ме гледа и каза никога повече, че няма да дойде. И, да, а именно, че баща ми е свикнал. Той идва всеки път. Лъскал съм се на едно състезание и пред мен се завъртя и го удари. Ама това е начинът да се научиш. След едно състезание чувствам се, зависи от състезанието, ако е лошо състезание се чувствам разочарован, ако е добро се чувствам щастлив. Чел съм една книга за Ферари, не си спомням кой я е написал и имам любим филм, който се казва Сена, за Ертон Сена. Е роден в Бразилия, състезава се от много малък. И е 2 пъти или 3, не съм много сигурен, световен шампион и загива при катастрофа в пистата Имола в Италия. В свободното време какво правиш? Аз обичам да игра тенис и обичам също да гледам футбол. Това правя, в принцип. Домашни любимци имаш ли? Да, имам 2 малки котета. Едното се казва Рикардо, а другото се казва Шарл на Формула 1 пилота. Аз го кръстих. Спорта е много хубаво нещо. Държите извън от телефоните, компютри. И дишаш свеж въздух. Приятно. Никога не трябва да се отказваш, защото с тренировки всичко се постига.